Добре, що по мен стреляш, я сърву. Къде е? За дървото, точно отрешно за дървото. Е, приключиха и двамата. Е, как няма да имам граната сега да ги изсела, бе? Двамата ли са там? Да. Как няма да имам граната да ги изсела, бе? Майка му мръсна, бе. Свет ли? Да. Чакай малко. Чай, че тоя третия ме изненада, ме изтрещя с една помпа, дей бай букука. Къде са тия? Единия го опуших. Единия го бутнах. Шибаняци! Страшно благодаря на кой се абонирате за канала ми в YouTube. Благодаря ви, довиждане и до следващия път.